И така, Ирена Анастасова е тук при мен от БСП. Здравейте, госпожо Анастасова. Радвам се да ви видя в студиото. Обикновено от началото всъщност на 49-то Народно събрание продължаваме в повечето пъти да говорим от кулоарите. Днес сте в студиото, утре е първият работен ден за седмицата на депутатите. Много теми има. Да започнем, ми се иска, с ветото на президента за бронираните машини към Украйна. Ще стигнем и до образователните промени, които бяха анонсирани вчера от МОН, защото пък вие сте експерт по темата и дълги години всъщност професионален опит имате в системата, в учебните заведения. Ветото. Как ще гласувате отново това предложение да дарим бронирани машини на Украйна? Ние ще гласуваме, както гласувахме и в зала, против това предложение и в подкрепа на ветото на президента. Ние считаме, че президента е абсолютно прав с налагането на това вето и всъщност мотивите, които видяхме в ветото на президента, са мотивите, които ние много сериозно и аналитично сме представили в зала при дебатите. За да затворим тази тема още малко от аргументите ви, всъщност основният мотив на президента е, че депутатите сякаш бързо сте гласували това предложение и решението е взето и не е прецизирана достатъчно добре оценката, че е отпаднала необходимостта на България от тези машини. Ще изисквате ли, например, втора оценка? Защото вече има една оценка от МВР, тъй като машините са към МВР и тя е за отпаднала необходимост. Наистина, че на България не са и необходими такива машини. Ще искате ли втора оценка? Знам ли? Ние не знаем. Процедурно дори не знам дали това е възможно. Не, процедурно не е възможно, но ние наистина не знаем какво е състоянието на тези машини. Ние не знаем какъв е и броя на тези машини. Говореше се за 100, след това за 120 такива БТР-а. И всичко става, включително на две четения. В това предложение не е ли описано за вас? Не. Не. Защото преди малко си говорихме с господин Каракачанов и господин Найденов, бивши министри на отбраната, всъщност до каква степен е класифицирана информацията за това какво точно се изпраща, поне депутатите нямате ли ясната представа за това? Не. Точно това беше и нашето основно искане, че ние няма как непрекъснато гласуваме неща, които не знаем какви са. Всичко е спешен порядък. Всичко се гласува на две четения в един и същи ден. Изобщо, откакто е започнала работата на 49-то Народно събрание, предполагам, това господелят и много хора, защото ние много пътуваме в страната, хората имат впечатление, че в това Народно събрание непрекъснато се гласуват единствено законопроекти, свързани с това каква помощ ние да предоставим на Украйна. Или свързани с придобиване на някаква нова техника за армията. До момента това са над 8 милиарда долара дадени за военни цели. А в случая ние сме и против факта, че тези БТР-и ние ги подаряваме. До момента, между другото, господин Найденов и господин Каракачанов, които бяха ваши гости преди мен, те са експерти в тази област. И вие и от тях чухте, че не сме много наясно какво се случва. Ние не получаваме и средства по този компенсаторен механизъм от Европейския съюз. Така че... Найденов цитира, че сме получили някакви средства. Въпросът минимални проценти. Ние ще отправим запитване, да. Защото това е много любопитно да го разберем. А и това ще е начин да се спрат разни спекулации, защото в чисто политически план някой път чуваме такива. Хубаво е да видим къде е истината. Така е, но до момента фактите какви са? Ние сме предоставили на Съединените щати над 2 милиарда долара за първите F-16. Самолети няма. Тоест, ние сме финансирали най-богатата икономика в света. Ние като най-бедната икономика в Европа. Отделно от това, ние сме сключили договори по тази линия за превъоръжаване на армията ни за 6 милиарда. Значи, излиза, че имаме... Тъй като и бюджета гледаме тези дни, аз мога спокойно да кажа, че за България явно отбраната е основен и единствен приоритет. Ние не виждаме друг приоритет. Подозирам, че аргумента на властта в момента ще бъде сложната геополитическа ситуация и наистина мерките, които трябва да бъдат взети от гледна точка на финансирането, което и без това е на минимума, според и Алианса, визирам НАТО, 2% от брутния вътрешен продукт, че ни трябва модернизация на армията. Но го изпълняваме, но изпълняваме тези 2%, а ще стигнем до образованието, където ние трябва да изпълняваме ни 5% от брутния вътрешен продукт. Да. Стигаме до това образование. Вчера от МОН повестиха промени.
някои неща на мен ми звучат чисто журналистически неясни все още и ще будят въпроси. Надявам се да получим повече детайли. Олекотява се учебната програма, което иначе казано означава, че ще се филтрира информацията в различните учебници. Тоест, ще се премахне някаква част от това, което не е разбираемо или е някаква допълнителна излишна подробност по една или друга тема. Но пък допълнително външно оценяване след 4-ти клас и след 9-ти включително. И повече практически дейности за учениците, което според мен е положителното. Около това се обединяват и някои експерти. Какво виждате обаче вие? Пак повтарям за нашите зрители, имате професионален опит дългогодишен преди да бъдете народен представител в учебната система. Първо аз ще поискам детайлно да бъдем запознати ние в Комисията по образование в Народното събрание с тези предвиждани промени. Но това, което... Това означава ли, че не ви стана ясно от вчера за какво точно конкретно се говори като промени? Вижте, когато се дава една пресконференция, нещата изглеждат по един начин. Когато министъра е на заседание на Комисията по образование, тъй като там експертно се говори, нещата изглеждат по друг начин. А от детайли наистина има нужда. Защото така както бяха представени нещата, стана ясно, че тъй като ние... непрекъснато понижаваме резултатите в това международно изследване ПИЗА, ние сега трябва да направим тези промени. Тоест някак си каруцата се слага пред коня, защото ние трябва да кажем какво фундаментално се случва с нашето образование. Тоест фокуса над ПИЗА резултатите е грешен за вас? Ами, не бих казала, че е грешен, но не може това да ни е единствения ориентир. Като приоритет? Ние имаме много, да, ние имаме много, много по-важен ориентир. Драстично спадане на качеството на образованието. Ние имаме деца, които не могат да четат в 8-ми клас. Ние имаме деца, които в 9-ти клас четат, но са функционално неграмотни, т.е. те не разбират какво четат. И това е най-страшното. Тези неща не могат, тези промени не могат да се случат с промяна само на форматите. Ние трябва да имаме промяна в методиката на преподаване на учителите, т.е. трябва да имаме промяна в подготовката на учителите. Не можем да минем само с козметични промени в учебните програми, защото ето вчера разбираме, че в учебното съдържание ще има редусиране на тежки факти, научни и така нататък, които не са необходими. Вижте, в образованието всичко е логически свързано. Ако променяме нещо в биологията, значи трябва да променим нещо и в химията. Ако променяме нещо в математиката, значи трябва да променим нещо и в физиката. Аз не съм сигурна в тези промени, които са направени, дали са направени по начина, по който учителството от години иска да се случат. Защото същевременно, ето казва... Архаична ли ни е системата от гледна точка на начин на преподаване? Всъщност това е един от въпросите, който така... възниква периодично. И това не е обвинение към учителите. Не, системата ни, можем да кажем, че е архаична от начина на преподаване, но ние по начин на преподаване, но ние не правим нищо, за да променим това, включително и сега. Ние не правим нищо, за да променим учебните програми в висшите училища, които готвят педагогическите кадри. Подготовката на учителите трябва да е друга. Ние казваме, че ще дигитализираме образованието и с това си мислим, че сме стигнали някакви такива модерни нива. Нещо, което между другото мен лично ме възмущава, ще си позволя да кажа, е, че всъщност педагогиката като специалност в висшите учебни заведения, по мое време, сега надявам се да се променили нещата, беше една от специалностите с най-нисък бал. А това са всъщност хората, които като излязат от висшето образование, те на практика ще учат нашите деца. Точно това обаче зависи вероятно от интереса, който буди професията. И от да, в последните години поради увеличаване на заплащането на учителите има по-голям интерес, но аз не съм сигурна дали това са най-добрите деца. Аз ще съм спокойна за българското образование, когато в тези специалности кандидатстват и се записват най-добрите ни ученици от средното образование. И разбира се, не всичко слагаме под общ знаменател. Има прекрасни педагози. Има, разбира се. Както има и прекрасни училища, да. Но има и други училища. 2016 година е прият закона за предучилищното образование. Да. Понеже днес на няколко пъти го чух като позоваване от госпожа Янка Такева, която беше в разговор с Емил Джасим. Този закон, 7 години по-късно, има ли резултати? Ние ги виждаме. Защото госпожа Такева каза, че до резултатите са много добри. Има какво да се промени, но резултатите са много. Позволявам си добри. Да не се съглася с госпожа Такева. Този закон беше приет, прокламиран като реформа в образованието. Реформа в образованието няма.
докато не променим изцяло учебните програми и учебното съдържание, докато не променим подготовката на учителите, докато не променим материалната база във всички български училища, не само в 2-3, които показваме като витрина за супер училища. Да, има такива. Аз съм била директор на едно такова училище. Но това е въпрос на усилия на колегията в това училище, а не е въпрос на цялостна държавна политика. Тоест, в някаква степен няма този да имаме закон реформа. Ще трябва да си отделите време депутатите. И не само това, аз бих казала, че в самия закон е записано, че на всеки 2 години трябва да се внесе в Народното събрание доклад. Постигат ли се целите на закон? Анализ. След хиляди мои битки в 44-тото, един единствен такъв доклад е внесен за 7 години. Госпожо Анастасова, последен въпрос, моля ви за кратък отговор и въпросът ми ще е свързан с бюджета, тъй като Мартин Димитров е на линията ни, след малко започваме разговор с него, конкретно за бюджета. БСП къде вижда своята роля в този бюджет, който ще се гласува до броени дни, буквално окончателно за следващата година? Какво Съвсем накратко, въпреки че то по бюджета трудно се говори кратко, но... Акцентите ви, да. Да, аз смятам, че основен приоритет в този бюджет, ако въобще можем да говорим за приоритети, е дефицит. Всичко е подчинено на това да ние да имаме не по-голямо от 3% дефицит. От тук нататък БСП ще поднови всички свои предложения, които е правила във всички бюджети и които касаят социалните разходи. Като това е премахването на данъчното облагане за млади хора до 26 години, това са безплатните лекарства за деца до 14 години. И има нещо, което със сигурност е така ново в нашите предложения, това е облагането на свръхпечалбите на банките. Тъй като се говори, БСП само предлага, а не казва откъде да се вземат пари. До сега парите се взимат предимно от рязане на капиталовите разходи, което няма как да не рефлектира върху развитието на икономиката. Ето ние сега предлагаме, както и в редица европейски страни, да обложим с данък свръхпечалбите на банките. Да. Благодаря ви, госпожо Анастасова. Записах си всички тези аргументи, които обявихте сега в ефира ни. И изпращам ви на живо от студиото, защото, както казах и на нашите зрители, продължаваме разговора в студиото с Мартин Димитров.